Костя, що снимаш още? Здравей! Здравей, Представи се. Да. аз се казвам Мустафа, град Добрич. А така сега обаче си във Варна. Разбира се, да ти Прекрасно парти, Джена организира, членство в фен клуб, ти си от фен клуба. Разбира се. Имаш официална карта. Няма. Твоята карта е тук. Да, Това е най-важното. разбира се. Добре. Между другото, Джена допреди малко пя, уважаеми зрители, страда своите гости с много вкусни хапвания от сорта на една страхотна торта, много подаръци и награди. Аз помогнах. Хареса ли ти това, което се случи? Разбира се. Трябва ли повече изпълнители да правят така? Да, разбира се, искам да кажа, аз съм много голям фен на Малина и нека тя да прави нещо подобно. Значи Малина те копира от Джена. Да, може да кажа. Добре, какво ще пожелаш на Джена, въпреки всичко? Сега сме тук заради нея. Ми пожелавам и тази година да е певица на годината. Нали? Заслужава го абсолютно. Заслужава. Добре, какво ще кажеш на другите твоя любима